О, тра, тра, себе. Бра. Я им по один умирает просто. А! Гледай как го конах, бе, човек! Гледай как го конах! Гейм сенса, гейм сенса! 2 секунди. Тоест да стартам с Q? Не, изчакай. Да ги видим. Да, аз ще изчакам, ама... И като хитна, ако хитна бъбъла тога. Ето, по-добре... Той се светал цели дабъл, защото той е клик, плантен клик. Арде, къде се пих аз, бе? Аз по цял време върна до... Оооо! Стартвам Q направо. А, и твича не бери. Так, аз, дайте върху един таргет, върху един таргет. Вижте, вижте, то смога. Напред, напред, напред. 3 секунди, балон. Аз ми плашам директно. Два на 6. Уникален балон. Умирам, умирам. Взимам дабл, пента, пента взимам. Манеджинг са Лебланк. Рип. А то той е блоклонинга, брат. Лебланк, а не, не е блоклонинга. Стана ни врима за 3 секунди. Как плаш? Първо вътре, не е вътре, аз така знам. Но, джинкс е фаншак, добре. Имаме 2 кила на Ада Керито. Ай, те нямат ваш кил, ви имате. Да, джинкс и Туча нямат. А между другото, Туча ще бъде или на мит, или на топ първо ниво, да знаете. Не пушвайте много. А бота мисва. Не, На мен клераме много на ебан. Туча, внимавайте на мит, да не си дой. Бота още мисва. Как бе, аз ти пълнах и спуснах киньон. Няма на топот. Аз ти че не стартнах с WE, но не. Ще взема хил левел 3, да знаеш. Добре. Това не ми харесва. Да, бей. Добре, значи даже ще дигна за... Той няма он сели да умре, Барт. О, идвам аз отгоре. А, избери си дали нагоре на това. Сърмо. О, наш. Ето си файн. Ах, беше обвия, защото просто не давахме на заре. Аз не знам. Ма, аз се върнах? Не, аз за себе си горе. Да, да, ти каза, че е съмнително. Констатира го. То си има много демидж, между другото. А, мъртъв си. Няма той спустя. Върна. Да, бе, верно, много демидж ми люби. Ей, го тука! Флаштам! Оп. Това няма флаш, бай, давай. Нали? Има. Да прожили! Продължавам. Баш, колко е да... Много е от Стевкича. Мале. Аз съм агресият. Много от на играта. Го няма внимание. Опа, да. О, знаеш, когато ти са бекни, аз това ще го фризна и тя губи всичко сега след това бек. Ще можеш ли да го фризнеш? Тя май няма са бекни, нормо. Те ако няма твар, тя мъртва. Но без сами трябва соло експита. Тя мъртва, тя мъртва, тя мъртва, тя мъртва. Дете. Мъртва ли? Давай. Да. Мъртва е, добре. Уева е малко голямо. Ти на мен можеш да го дръпнеш. Ти трябваше бързо да ми напъзначи. Мога да го взема. Да, разбира се. Благодаря ти много, че е малко да я баме, малко да я баме. Как е гарно, момец! Ама ще ми дойде Twitch, сега ще ме убие! Ще ми дойде Twitch, ще ме убие! Няма. Дай се дири. О, аз съм мъртъв също, между другото. Не, убиете го. Чай, че той сега стетна. Ти пръщваме ли го? Да. Всъщност, нека съм вече, да. Е, вече, директно това е това. Аз докато го измисля, брат. Не знам, грас, къде. Беше топ, имам флаш след малко. Ти че не виждам. Какво ще играе между другото? А, той ще играе АП, фул АП между другото. О, пак е топ. Идвам. Оп. А, грага се. Идвам. О, деца. Не. На банка няма ни. Ай, ще го заболе, бам. А, аз съм 3 нива зад. Та, бе, тя ме убие с двата. На банка няма, може би няма продължа. Аз съм 6 или 8. Аз си сложа варп тук. Че, оставяме ги малко да пъшнем. Не знам. Ще туча боли. 6 или 8 в момента. Тутка за малко да им кушна. Къде е Лебланка, наистина? А, тя тук. Ако дойда? Ако дойде, ще ги направим. Нищо няма да направим, виж им левели. Не, ако дойде, ще го направим. Аре на Twitch. Да. Оооо, дет. Те няма флаш. Тай му на това. Карта кое имат? Аз съм много назад, anyway. Нищо не стобиваме, а тя хилна дора. Да, остави. Да ти го кюна ли уева? Не, остави. Това не има флаш. О, но. Тук има цвете, ако искате да направите дрейк. Не, искам да удара кулата. Брели ли сте? Тук ли?
Той драга се е бот сайт, има репти. Виж, дали се? Не банка топ, не банка топ, не. Това е глупо, между от има драг на цял тива на топ. Грага се бот, грага се бот. Идва да ни убият. А, я съм долу. Аз нямам мана, да знаеш. И аз нямам много. Ого, окей съм. Мана. Идва мина. Тук са. Тема 6. Трябва го дам да па. Шмолотни. Ах. Бягай. Бягам, ама. Уу, че му оцели тази 6-то ниво. Да. Тя... Много е напред, много е напред по лево. Леванка няма игнайт. Тук. Тя съм мърт. Виж, ура, кубелето. Взех и хубавия дракон. Утви ги. Ту, леко бе, бро. Леко бе, бро. Дракон. Само го чаках да флашна, аз не знам, че мога го флашна. Лебонка е тук някъде. Играл съм. Да, мога да ме лаша. Не най страх, реално. Играл се топ. Не има го долу. О, леко бе! Виждам го тая. Той се талута ли? Да, ма ще ме убие, не. Но мислам си от... Не, няма да го убие. Това бесен, това е 0-4, вика да ресетна голда молк. Да, ама... А тоя мал файт как е 0-4, бе? Е, може да се ракет. Шо го гаврите така? Там диджи на яко, бе. Ела. Не, видяха на. Аз идам, аз идам. Йо, мулсе, 30 между другото, се го изчакаме. О, той играе да се. Опа. Браво, добър флаш. Няма как да... Но ще направя хирот. Няма го малко файт. Няма игнайт. Уу, още не би трябвало да има. А, по игнайт, малко файт с игнайт. Е, много умен. Не, той е лифт от темп, той е убийц. Ваншот Титана. А, не, ваншот. Играе с 1000 армурита и насилва просто. Точно. Предлагам да убия твич. Може как се още между другото. Я давай. Да, верно още е тук. Може да избегаш. Не знам. Ела да боди блокнеш. Мешко. Много добре. Мешко, ние ги убиваме. Окей. Сапа и са прокнал, докато е мъртва. Оле. Трябва да изиграем 100 игри, за да знам, че в тази ситуация ще се обърнеш. Аз това много го уважавам. Да, аз си забравям да казвам. Защото тук наистина можех да реагирам по-добре. Имах какво да направя. Играх с няма от това. Май, но файт няма. Май не мога да хвана с никого. Но не знам. Да малко файт. Ха, дявра. Голяма грешка за става тази цици на бот само. Давайте, бързо да вземем това пара. Ако още някой дойде да ги убиеме, да знаете. Е, но ясно аз съм. Аз ви гледам ако не стане. Да, имаме и тия фот. Спасете Херода! Как няма да дадим. Ах, майка му да ева. Я да ги... О! Ти избя! Те няма флаш! Няма къде да ходи. Туич тука, бъбъл. И колко народ! Никой ли не умира? О, умират всички. Ай. Добре, хванах тук. Не каза и не те видях. Да, ние те видях. Не очаква по ултимейта ми трябва да си. Браво, найс. Бегайте. Не си струва. Имаме дракон след малко, имаме дракон. А, дали няма виждан така между другото, страх ме. Не, при мен няма там. Той ли се? Да, колко объркаме. Не пай ти, че към. Има ли банк отгоре, игра го с отдолу с девки, че не е. Да, ще минаш ме. Иска да взема пива, ма. Не мога да направим между другото. Аз съм тук вече. Мам файте първи да знаме. Само не се стаквайте за малфайта. Тоест, вие, ако искате се стаквайте, аз ще седа назад. Просто не се стаквайте с мен, давай. Не крага си. Туич е зад мен. Пашвам! Уууу! Как е? Пашвам, къде си. Туич ще би такъв димиш. Ей, че, той е малко атак на 15 пъти. Какво нема?
Ваш класник само да играем. Надолу е тръгнал. О, даже го пингнах. Без диск пакета може да го взема да знаеш. Гледам да бот, ааа. Оу, бот. А, така. Ела да го контестнем тоя краб. Пойте тук. Аз ще мога да... Оу. Ааа, майтка ще стане беля. Аз ще идва трима. Няма да стане беля. Ние може да излезем. Мало. Туича е тук. Добре. Виж това. Криндрия номера между другото и че бекнет се там сякаш. Ами, аз се да изявам това. Ооо. Идва умно. Ааа, нека ще летиш. Ища, да. Игнайтна човек. Пале, това е тя, да. Браво, Иван. Ладно, мисля. При вас. Там да се стига. Трябва да трябва тя на мета. Охо, имат мал файтъл, да, имат вижда някъде тук. Оп, Twitch, Twitch, ява ти тук, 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 тук. Аз имам мут, също да е. Къде няма мога да бъде без мут? Идат ли по мен? Да. Я твича халфам, бе. Едно дабо и на кайса. Я верам, аз идам. Отправо мога, я съм отгоре. Оп. А, така. Оп, ой, той е дед. Драга си. Не, тук не мога да го правя. Такова, такова, херот, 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 херот. Оставете ги. Не ги гонете. Добре. Идвам, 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 няма да остава. Може би ми да. Да, дайте да взем кулата и херо. Ви вземайте, аз уча за херо за по колко. Да, давай херо, херо. Е страшна мишка. Грага зад мен. Туча с него между другото, той зацитка. Това няма да дотиси си. Искам това, никой да не ми го пипа. Аз ще хилна. Смеко. Ай, лотичка, това се бахна. О, трябва да се бием. Бра. Един по един умират просто. А! Гледай как го кълнах, бе, човек! Гледай как го кълнах! Гейм сенса, гейм сенса! 2 секунди. Абе, миналата игра ме промотна в Platinum 4, тази игра ме промотна в Platinum 3. Това колко е опидава на победа? Ми, като са първите Брод казва около 1000. Не бе, не, аз ще го умне. Аз съм много се месо. Да, но... Много да. По стотина сигурно и повече 50, не знам. То зависи къв няма мара. Те сега правиха някакви промени. Топките, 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 топките,